Здравейте, приятели и фишинг маняци! Днес е 20 януари, сряда. Времето е изключително студено, за наша жалост. Не може да направим риболов, защото след последните обилни валежи нивото навсякъде е много дигнато, водата е много мътна и успеха за някакъв улов е на супер минимален шанс. Та, въпреки това, успяваме да си направим една сутрешна разходка, а крайната дестинация след края на нашата разходка е мястото, откъдето ще направим теглянето на печелившите от първия giveaway на нашия канал Always Fun Fishing. Затова изгледайте видеото, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала. Ето че приключихме с разходката и вече сме готови да теглим победителите в нашия първи giveaway на канала Always Fun Fishing. Преди това искам да благодаря на всички, които коментирахте. Изключително сме радостни от коментарите, които сте оставили под видеото. Идеята беше просто да оставите някакво коментар, че дори и точка върши работа, но вие всички много не зарадвахте с страхотни коментари във връзка с нашия канал и видеята, които правим. Това ни дава сили и ни зарежда с много положителна енергия да продължаваме с нашите риболовни приключения и естествено да ви ги показваме. И започваме теглянето на печелившите от нашия първи giveaway. На екрана виждате как точно се извършва това теглене. Ето, взимаме линка към видеото. Отиваме на рандом комент пикъра. Пействаме. Така, сега премахваме коментарите, които се дублират. Зареждаме YouTube коментарите, които са 174 коментара, 174 човека играят за тези три награди. И сега старт Random Winner. Натискаме. Ето тук се въртят. И Антонио Милев. Антонио Милев е, Антонио първи, Милев е първият печеливш от нашия giveaway. Какво ще спечели? Какво ще спечели? Не гледай. Така. Теглиш лище. И какво си спечели, Антонио? Антонио Милев печели. Антонио Милев си спечели саумо. Така? Какво трябва да кажа? Саумо хорнет. Нали така? Саумо хорнет. Честито на Антонио. Така, Антонио Милев. Ето го саумо хорнета. Отива за теб. Така. Сега следващия. Следващия. Pick another winner. Или избери друг. Избираме. Ето. Петър Танев. Петър Танев печели. Петър Танев. Пак не гледам. Пак не гледай. Да търкам ги. Какво печели Петър? Петър Танев печели голди. Петър Танев печели голди. Ето голди. За голяма слука. За голяма слука. Коментара е успех на всички. Така. И последната награда, която остава, е за... Момент, ето... Диан Димитров. Диан Димитров печели... Fish Black Minnow. Наградата. Джик примамката, Fish Black Minnow отива за Диан Димитров. С коментара, много риболовни успехи, продължавайте да качвате нови видеа, супер сте, благодарим, Диане. Честито на Диан. Честито. Еми, това е, приятели. Честито на печелившите още веднъж. Примамките ще бъдат изпратени до вас с куриерска фирма. Моля да ми пишете в Facebook страницата на канала Always Fun Fishing. Тя ще бъде долу оставена в коментарите също, където ще ми напишете вашите данни, за да ви изпратя наградите. Тези, които не са спечелили. Тези, които не са спечелили, естествено ще има много нови giveaway, имаме идеи. Жокер за вас,
ръчноправени воблери от едни от най-добрите български майстори. Но това напред във времето, нека да започне активния риболовен сезон, нека да ходим за големи риби, надявам се, тази година. Ако искате и вие да бъдете част от риболовните приключения на канал Always Fun Fishing, не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбанката, давайте по един палец на видеята и следете всичко ново. Чао от нас! Чао! И не забравяйте, риболовът трябва да бъде удоволствие.